Искам нещо да ви покажа. Смяна на така наречения царски болт на полуремарке. Болта, който току-що смъкнахме от въпросното полуремарке, изглежда новичък, даже на места не е успял да се изцапа. И другото много интересно, болта има даже и посока на където трябва да се сложи, макар че не виждам каква е истината. Всички други данни не присъстват, само едно не става ясно от всичкото това нещо. Кой е шибания производител? Новия царски болт. Вижда се, предполагам, да. Производител Саф Ню Холанд. Така наречения нов стар болт още не е успял да се изцапа, но е толкова разбит, че водача се оплаква, че ще изгуби някъде ремаркето. Сега ще поставим новият болт, ще стегнем на 200 Нм и понеделник, утре, ремаркето ще бъде натоварено и заминава. Поставили сме новия болт на място. Сега ще оберем резбата на всички 8 болта. Ще стегнем на 200 Нм или така наречените 20 кг разговорно и продължаваме. Нагласили сме си ключето на 200 Нм. Отпуснали сме си веднага ключето, да не стои под напрежение. И показваме готовият резултат.